Йо. Това е за най-мощните. Сайт Бореца. Мусако! Исмаил Ага! Айше Адем! Екип, който не пада! Екип, който не пада! Влизам в лайва, екрана гори. Сайт Бореца, всички треперят, нали? Коментари летят, но ние сме стена. Кой ще ни бутне? Няма такава игра. До мен е Мусако, брат като бетон. Когато влезе става истински ураган. Исмаил Ага, стратегия, всяка битка печели без никакъв шум. Айше Адем, огън в очите, кралица на лайва владее мечтите. Заедно сме сила, 4 стихии. Когато сме онлайн, всички се крият. Никога не губим, това е закон. Сайт Бореца, номер 1. Тикток битки падат един по един. Най-мощният тим, никой не ни спира, ние сме вин. Никога не губим, чуй как звучи. Целият лайв крещи. Те са те! Сайт Мусако, Айше Ага. Това е отборът, върха на света. Всяка вечер нова война, но ние сме готови без страх в кръвта. Ударът си валят като дъжд от злато. Кой ще ни спре? Няма такова. Сайт Бореца, име като гръм. Където се появи, всички падат в сън. Мусако държи линията здрава. Един поглед и играта става права. Исмаил Ага мисли 3 хода напред. Айше Адем прави шоуто лед. Няма загуба, няма назад, само победа. Това е нашият свят. Кой срещу нас? Никой не става. Кой срещу нас? Пада веднага. Сила, чест и отбор до край. Това не е лайв, това е война. Знай. Никога не губим, това е закон. Сайт Бореца, номер 1. Тикток трепери, сцената гори. Когато ние влезем, всичко мълчи. Сайт Мусако, Айше Ага, най-мощните. Това е съдба.